Знам, че няма да ме разберат всички, това, което ще кажа, но може да видите видеото 2 пъти. Но ако го осъзнаете, живота ви ще се промени. Ако се върнете назад във времето, ще установите, че не е имало период, в който не сте имали никакви пари. Дори и дребни пари, винаги сте имали някакви пари. Но сте имали пари и ако не са ви стигали, то някой ви е помагал. Давали са ви пари на заем, давали са ви храна или просто са ви помагали, като са ви давали работа. И количеството и качеството пари винаги са били в съответствие от количеството и качеството мисли в главата си. Ако сте си мислили, че сте имали малко пари и парите се изкарват с тежък труд, то те действително са били малко. А тези, които са изпитвали вътрешно щастие и радост, са имали много пари. И ако сте усещали, че пари ще има винаги, то те винаги са идвали и са идвали повече, отколкото може да очаквате. И ако се замислите първоначално, те са се появявали в вашата глава, в съзнанието ви, а после са се появявали в материалния свят, където можеш да ги броиш. Или гледаш в банковата си сметка и можеш да ги похарчиш за това, което искаш да си позволиш, за това, което силно мечтаеш. Тоест, това, което имаш сега, е резултат на твоите мисли, чувства и убеждения. И тъй като те са ваши, може да ги промените и да имате много, много повече. Ако искаш да направиш тази магия с подсъзнанието си, може да си подредиш карта на мечтите, за да си подредиш главата и да си настроиш мисленето, за да привлечеш това, за което мечтаеш, с мислите и чувствата си. Всички подробности са в линка в профила.